Айде фирма VIP Design, тук сме. Преди да продължа с клипа за шпакловката, което съм решил днес да покажа, за бойлерния ключ, явно повечето майстори, които коментираха, не са ме разбрали, значи исках просто да обясна, когато на обикновения човек, значи ние снимаме повече за който си прави сам ремонта. И когато в България масово всичко с панелки и с такива ключови. Сега това е по-хубавите. Говоря за фалшиви ключови, които се самозапалват, защото не са вързани правилно. Защото нагарят нулите. Мисълта ми е не, че не знам как се вързват DTZ-та, земни. Тук нямаме земно, как да го направим? До бойлера си има 3 жила. Всичко е направено както трябва, колко пъти трябва да се доказвам. Затова в YouTube канала ни VIP Design последвайте на, абонирайте се. С Бати Валю търсим обект за електро, за окабеляване, само за това няколко има заправени и ще направим специални видеа, свързани с електрото от до. Ще направим примерно 10 видеа, да може на всеки да му стане ясно за какво става въпрос и как се прави. Затова, че в YouTube, очаквайте скоро, намираме обекта и почваме. Бойлерният ключ. Има много хора, не могат да си викнат майстор, палеца, почва да мириш. Затова казвам, когато си го сменят, да го разбият, да си вържат директно нулата, да си оставят за лампата едно. Защото не всеки може да отдели пари, да викне майстор, DTZ-та, работи, да се пускат нови кабели към бойлера. Няма как да стане това нещо. Просто исках да го обясня някой да не се запали, как да си го направи, като му замириш този ключ на изгоряло и не може никой да му го направи, да го отвори. С един фазомер прозвънява, вижда кое свети, което свети, влиза и излиза към бойлера, а другото, което не свети, се прави една връзка директно, нулата да се седи в бойлера и тук да остане само за лампата. Това за преди да се запали някой. Затова беше този видеоклип, явно повечето хора не са ме разбрали.